final time, number 24 off the floor, 6'6", 20th campaign from Lower Merion High School, five-time world champion, Kobe Bryant. Ужасна трагедия разтърси света на спорта. Баскетболната легенда Коби Брайант е загинал след катастрофа с хеликоптер. Машината на един от най-добрите баскетболисти в историята на NBA се разбива в областта Калабас в щата Калифорния, като полицията е потвърдила смъртта на Коби. Сред загиналите в тежки инцидент са още минимум 5 души, като според някои от медиите в САЩ, сред тях е и неговата 13-годишна дъщеря Джиана. Според Лос Анджелис Таймс машината се е запалила във въздуха, като аварията е станала в задната перка на опашката, в резултат на което хеликоптерът се е разбил в земята. Коби Брайант прекрати активната си състезателна кариера едва преди 4 години. 5 пъти е шампион на NBA, 18 пъти е селектиран за участие в мач на звездите. Двукратен олимпийски шампион със звездния отбор на САЩ от игрите през 2008 година в Пекин и 4 години по-късно в Лондон. Почивай в мир, легендо! Още спортни новини ще намерите в секцията Спортал ТВ.